винаги така става. Казах, че ти го казах. Кудур! Ще ти кажа моя нов режим. Кудя на лъка да говорим, че е режим. Помисли за те и си ти време нямаш. Колко има да вземаш. Си цялата, че попава е до бед и мяташ. И гонеш клипове, голем по кафе и малък шлипове. Правиш го пътно на скъп корот. Патриоти! България, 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 България! Пиши! Не падай! Флъш, ще падай!